Почисти обора. Поля цветята. Меди двора. После към къщата тя се отправи, бързо всичко в реда постави. Яденец готви. И се опече. Има старей. И се не бе. А на свекърлата плете лече. Керачички, ги две, те помагат ми добре. Стах аз готвя и пера, всяки леченца плета. Станах аз добра снаха, вече къщата вървя. Обещавам в този ден, че ще се гордеете с мен. Чудо станало е днес, гледах с интерес, работливата снаха ще покани на сфра. Днеска вече ти е ред. Първото парче за теб. Богдан ти хляба заслужаваш и за това го получаваш. Господи, прости ми, моля ти се от душа. Дядо Господи, прости ми, моля ти се от душа.
вас. Слушайте и запомнете.